Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен, Георги Коритаров. В футбола след големи дербита често има контузени, които в следващите матчове играят на инжекции и с мъка сдържат усещането си за дискомфорт. В журналистиката след големи изборни дербита, като снощи, често пъти на водещи им падат гласовете и те скрибуцат на следващия ден, но така или иначе нашето призвание е да говорим и се надявам да обръщате внимание не на гласа, а на съдържанието на това, за което става дума. А съдържанието на анализите след такива изборни резултати, каквито ни сервира 5 октомври 2014 година, няма как да не бъде много сериозно. 8-партийният парламент ни връща към една китайска поговорка, или по-точно китайски иероглифен пример за това как един и същи иероглиф с двата си компонента, иероглифът за криза, едновременно обозначава и възможност. Оказва се, че наистина кризата е и възможност. Защото тези, които привиждат потенциална парламентарна или политическа криза в раздрояването, както го определят, на политическото пространство, едва ли си дават сметка, че в същото това време представителство на 8 партии в Народното събрание означава възможност те да намерят най-широкото общо кратно, което ги обединява. И това най-широко общо кратно да не е само провеждането на най-наболелите реформи в икономиката, в социалната сфера, в образованието, ако щете и в политиката, а още по-широко. Да започне осмисляне и обединяване около идеята за разработване на принципите за нов основен закон на страната. Защото преведете си и вие сами. Какво означава най-широкото представителство на партии в Народно събрание? За първи път в нашата история имаме 8 партии в Народното събрание. Това означава най-високото и най-разширено представителство на обществени интереси в парламента. А когато обществените интереси се раздрояват по такъв начин и тези представителства представляват просто най-разнопосочни зони на конфликтност, както помежду им в плана на двупартийно съизмерване, така и в колективната им цялост, това преведено на езика на политиката и на конституционните, може би, разбирания, означава потребност от нов обществен договор. Това е един от императивите, които се налагат като прочит на резултатите от тези избори. Противоречието между тези резултати и от друга страна липсата на отчетливо заложена в програмата на която идея от тези партии идея за нова конституция, подчертавам, не за конституционни промени, а за изцяло нова конституция, това противоречие обозначава друг тип конфликт. Разминаването между обществената потребност от нов обществен договор и липсата на онзи експертен потенциал и ресурс за политическа прозорливост и дълновидност, които наистина да бъдат в съответствие с обществената необходимост. С други думи, на общественото търсене на нов обществен договор политическите партии не предлагат пазарната стойност или пазарното предлагане на такъв продукт. Това е ключово разминаване. От това разминаване обаче не следват чак толкова драматични неща, защото ако бъдат направени верните изводи
това несъответствие може да бъде коригирано в хода на работата на 43-то Народно събрание. По-съществено е в момента може ли и как може да се състави правителство. Много пъти е ставало дума за това, че партии, които разчитат на лоялни калинки, партии, които разчитат на безгръбначна, пълзяща номенклатура, на личности в кавички, които не мислят със собствените си глави, колкото и марионетки да вкарат в Народното събрание, не са в състояние да се оправят с толкова сложна картина, с толкова рифове, през които трябва, покрай които трябва да заобиколят, за да стигнат без да катастрофират до някакъв бряг. И обратно, тези партии, които залагат на политическия интелект, на реалните личности, на свободолюбието, те са в състояние да направят нестандартен избор, да предложат нестандартни формули. Може би тъкмо проблемът на струпване на клиентелистки тип партии направи така, че по-голямата част от българите, може би най-голямата част от 25 години насам да не гласува. Но така или иначе по закон сме парламентарна република и решенията трябва да се търсят там. Окуражително е, без да анализираме причините за това, че политическа партия ГЕРБ тръгна да търси решение по формулата еднопартийно правителство на малцинството. Окуражително е, защото това ще им спести не просто неудобството, а унижението да бъдат с извити ръце от така наречения реформаторски блок или от Патриотичния фронт. Две формации, които може би в скритите си помисли с огромно удовлетворение наблюдават сеира на ГЕРБ и се чудят в кой ли момент Бойко Борисов ще хвърли кърпата на ринга и ще каже: предавам се, не мога да съставя правителство. Борисов трябва да направи точно обратното. Не да влиза в диалог за безпринципни договаряния, не да раздава министерски кресла, не да се пазари за срокове, не да звъни по телефона на хора, с които иначе публично не си говори, не да влиза в каквито и да е колаборации, продължение на философията на задкулисието. Той трябва да излезе и с достоинство да каже: нашата партия е първа по изборен резултат, ние поемаме цялата отговорност за изключително тежкото и нестандартно управление на принципа на кабинет на малцинството, само на нашата партия. Разчитаме на вашата подкрепа, на принципа, както каза лидера на Движението за права и свободи Местан, на ценностното, а не на аритметическо мнозинство. Ако ГЕРБ се опре на такава формула, не 2 месеца, не 6 месеца, напълно спокойно могат да управляват неподозирано продължително време, при това в условие на управлявана криза. А е много важно кризите да бъдат контролирани с идея как да се излезе от тях, с идея как биха могли да завършат и с идея как участниците в кризата да понесат колкото се може по-малко поражения. За целта се изисква политическа култура и интелект, а не количествена сервилност. България е минавала през такива периоди през годините назад във времето. Тази вечер мой гост е Петър Бояджиев, един човек, който е бил не просто в позиция да наблюдава сложни политически времена в българската действителност. Той е бил и в позиция да бъде кандидат за министър-председател през ранните месеци, мисля, на 93
93-та година или късните на 92-та, по-скоро обаче ранните на 93-та, след като правителството на Филип Димитров подаде оставка, след като беше отхвърлен опита за второ правителство на СДС с премиер Филип Димитров и рулетката тогава отиде към Парламентарния съюз за социална демокрация, както се наричаше коалицията около БСП. С Петър Бояджиев започваме разговора след секунди, а вие може да ни се обаждате с оценки и мнения. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, господин Коритаров. За мен е чест да присъствам на вашия екран и да се опитам да кажа какво мисля и какво съм видял. А какво видяхте? Аз обичам да бъда откровен и слушах вашето въведение. Аз съм доста по-резервиран в надеждите и очакванията си. Първо, България в момента се намира в много сериозни кризи. Не криза, а сериозни кризи. Финансовата криза, която е реална, енергетика, банка, бюджет изпразнен, опит да се на корекция на бюджета и нататък. Това е първата криза. Втората криза, тя е перманентна криза, която идва още от 1989-90 година. България тогава преживя национална катастрофа. Нека да запитаме сега младите, други, да им зададем въпроса. Какво се случи в 89-90 година? Ами катастрофа, криза. Влиза се в една страшна криза в резултат на лошо управление, да не кажа перверзно и т.н. България, вие говорите току-що за обществения договор, за Конституцията. България не е излязла от тази криза за тези 25 години. Тази криза е туширана от време на време с разни козметични операции, но тя не е третирана. Една криза, която не е третирана, тя, както всяка болест, тя леко намалява, получаваме лекарства и т.н. и след това пак се събужда. Кризисната ситуация, в която България се намира днес, е част от нещо продължение от кризата от 90-те години. И ако проследите, 90-те години имахме криза, знаете, нали? Всички българите бяха пияни, че някой им е подарил свободата и излезоха на площадите и смятаха, че са свободни, че ще решават съдбата си и ще имат по-добър живот. Това е 90-та година, 90-та, 91-та. Знаете какво стана 96-та? Кризата с банките. Празни магазини, Жан Виденов и т.н. знаем, криза. Това е част от кризата, защото тази, която беше 90-91 година, не беше третирана, а козметично опитан, с козметични опити се бяха опитали да я тушират. Тя пламна кризата, знаете, след това дойде епохата на приватизацията. Приватизацията даде уж малко надежда, но България е май единствената посткомунистическа страна, в която се приложи олигархичния модел за приватизация, копиран от Русия. Но, ако този олигархичен модел можеше да служи в Русия, защото в Русия има
природни изкопаеми, нали, и т.н. Газ, там може би олигархията, може би можеше да им даде нещо. България олигархичният модел не даде нищо, не даде възможност за икономическо развитие. Да вземем Гергов ли, какъв е в Пловдив, дето му казват, или друг, който и да е, и какъв олигарх. Олигарх се води, той няма някакво крено. Малко строителство, малко това, малко държавни поръчки. Този олигархичен модел беше катастрофален и той не даде добри резултати. Това беше до към 2001 година. Знаете. Ако е истински изобщо олигархичен модел. Той е псевдоолигархичен. Псевдоолигархичен, но копия на онзи, нали, а той не може да се приложи. Тук казвате нещо много ключово. Онзи, ако имате предвид руския. Това е модела, който възникна на основата на разбирането за либерална икономика по времето на Борис Елцин. Точно така. Обаче Борис Елцин в политически план като образ беше надеждата на света Русия да стане демократична страна. Да. И всъщност Русия по времето на Елцин съдържаше два взаимно изключващи се противоречиви образа. Образа на надеждата за равноправие и равноправно участие на Русия в световните процеси. Нещо, което доведе до материален израз споразумения Русия-НАТО, споразумение Европейски съюз, Русия. Много добри отношения между Съединените щати и Русия. И в същото време вътрешното отрицание на тази надежда чрез олигархичния модел приватизация. Обаче, ние ли копирахме Русия или Русия на практика тръгна след нас, защото нашия преход започна 2 години преди руския. Да. Всъщност, ние сме, така да се каже, част от първопроходците по пътя от тоталитарна държава към демокрация. След падането на Берлинската стена, Съветският съюз се разпадна 1991 година и формално погледнато, при това края на 1991, формално погледнато, декември, да, това беше и края на перестройката. Да. Значи всъщност, може би, руснаците на нещо лошо са се научили и от нас. Не точно така. Аз бих казал, че точно едни и същи бяха съветниците. Аз съм чел за много и те са публикувани за американските съветници, които са съветвали гайдарите нататък по това време. И те са били шокирани, че те се сблъскват с една реалност. Те са имали, нали, надеждата да създадат друг модел чрез приватизацията. И когато се сблъскват, и когато в очи им казват, оставите тази работа. Ние нямаме намерение да правим мрежа от много собственици, ние имаме намерение да правим няколко частни концерна, които да бъдат тип олигархичен. Там са се сблъскали американци. Обаче, сега, вие сте бил дълбоко в политиката тогава. Аз съм един от хората, четящи най-внимателно партийни документи и програми. И имам един много интересен въпрос. Вие бяхте кандидат за премиер декември 1992. Декември 1992. Точно така. Сега, 2 години по-късно, в програмата на БСП, с която Жан Виденов спечели изборите, 1994-та, имаше написано следното изречение. Да превърнем симптомите на оживление в икономиката в траен стопански растеж. Това означава, че въпреки, че кризата не е била третирана, както се изразявате медицински, в някакъв момент е имало илюзията, че има симптоми на оживление, които могат да бъдат превърнати в траен растеж. Вместо това обаче да се превърнат в растеж,
се стигна до банковата криза 96-та и до падането. Лош анализ ли е това? Или някой отвън наистина е подреждал картите така, че да доведе до криза? Тук използвахте една много точна дума. Илюзия. Илюзията за оживление. Не отвън. Жан Виденов, познаваме се добре, мисля, че като личности имаме и уважение взаимно и сме имали винаги, но в политически план той беше зареден с илюзии, които надхвърляха допустимото, за който и да е активен участник в политическия процес и вземането на решение. Той беше обладан от тези илюзии. И то как? То много елементарно и се разбира бързо. Нали? Той по така чувственост, политическа чувствителност е ляв и искаше да се смята за ляв, е проевропейски ляв политик като млад. Той го мислеше това нещо. Но едновременно той нямаше подготовката, за да се реализира тази мечта. Защото това беха при него илюзии и мечти. Нищо повече. Освен това, той нямаше никакъв екип около него, който да може да проумее как може да стане този сложен механизъм. Тоест, едновременно да не бъде ограбена Българина, едновременно да бъде съживена икономиката и едновременно да елиминира, така да се каже, мафиотските основи, които бяха положени от предните правителства. Най-елементарно нещо ви кажа, той още прия вземе властта, имаше една, и го е повтарял много пъти, аз или ще изкарам от ногтите на мафията тази партия, или... БСП. Да, БСП, или ще взривя накрая. Той го и повтарял многократно пред мене. Аз иначе не бих изобщо разговарял с него. Не? Но той нямаше реално уникален виждане. образ. Това е като този тип все едно камикадзе, която ще я взриви, но от неопитност се взривява себе си. Без поражение. Ама това е, аз го познавам и той мисля, че дори с времето го осъзна това нещо, защото така че тези нотки, които там са написани, те са повлияни от такива разни мечтатели и резултата, вие го знаете, резултата беше катастрофа. Резултата тогава беше катастрофа, но как онази катастрофа рефлектира до състоянието, в което сме днес, сега? Много просто. Значи, имаше отново възпаление на кризата, тя не се реши, защото всъщност този процес, който стана с Жан Виденов, той не беше реален процес. Той беше процес контролиран от една част от БСП в кооперация с Иван Костов. Просто той беше резултат, няма да не влизаме, но той беше контролиран. Споразумението беше да се гарантира контрола на приватизацията, която предстоеше, в полза на определени кланове на БСП, Иван Костов прие и т.н. И по този начин се връщаме и за този псевдоолигархичен модел на приватизация, който в първия момент даде малко раздвижване, защото додоха някои пари, това, макар и дребни, имаше надежда, но в крайна сметка този процес, знаете, че не доведе до кой знае колко големи резултати. След това се върна. Тук ще ви добавя. Следващия етап, тук кризата също не беше третирана. Нито от Жан Виденов, нито от Иван Костов. Или правителство на ОДС, както кажем, защото не беха решени ключовите въпроси. След това ние додохме 2007 година. Също отново новата илюзия. 2007 година България влезе в Европейския съюз. В България много българи имаха,
Комунистическата партия преди 10 ноември, знаете, че създаваше депа от финанси навън от страната. Както на времето партизаните са заравяли хляб, храни и т.н. Този Любомир Филипов го призна, този сина на такова. Да. Жан Виденов също знаеше за тези пари и той го призна също там някъде и т.н. Но тези пари бяха под частен контрол, вече специмените взимати и т.н. Когато влезе България в Европейския съюз и вие сте свидетели на тъй наречен строителен бум. Голяма част от тези пари започнаха да влизат в България, смятайки, че това е Елдорадо. Вие знаете на какви цени се дигнаха земи и т.н. Смятаха, че тези пари ще се мултиплицират многократно с много по-голяма печалба. Също илюзия, защото вие виждате, че голяма част от тези пари ги затвориха и дойдете наречената криза в строителството, знаете, нали? И сега им стоят затворени много от тези пари. Знаете го това. След това какво дойде? Кризата пак не беше третирана. Но дойде Борисов и дойде притока на финанси от Европейския съюз и почнаха строителството и т.н. и казваме, че ето виждате ли какво раздвижване има. Ама това не беха продукти на българската икономика. Това беха външни пари. Един път, два пъти, три пъти. Кризата и до ден днешен не е третирана. И резултата си, което е в енергетиката, което е в банката. Не виждате ли какъв имобилизъм има в банката? Ами колко време, нали, тази банка няма яснота. Ще убиваме, няма да убиваме, то се убил, то се харесал, то се не харесал. Но ви не виждате ли, че представете си тия вложители, които са сложили там, подлъгали, сложили 5000 лева и т.н. За първи път някой казва нещо толкова ясно формулирано, толкова със стойността на откритие. Не става дума за различни кризи, в които България ту влиза, ту излиза, а става дума за една трайна криза, започнала или възникнала, дори може би не 89-та, а преди, още тогава. Една продължителна криза. Обаче, ако приемем, че това е така, няма поводи да се съмняваме, защото няма да забравя, Бог да ги прости, двамата братя Иван и Крум Неврокопски, Великото народно събрание. Още 90-та година. Да извадим България от кризата. Значи, това е нещо, което съм запомнил в тяхното говорене. От тогава до сега все някой вади България от кризата. И се не може да я извади. Няма да я извади никога, без да една криза, излизането от това икономическа криза ли е преди всичко? Не, или е особена криза, която... Тя е правна криза. Тя е криза на правоорганизирането на държавата. Държавата... Значи е конституционна по смисъл. Разбира се, точно за това казахме. Точно съм го казал. За това казахме. Тя е правната база, нали, е грешна. След като тя е грешна от гледна точка на националния интерес. Да. Тя е удобна някому. То е друг въпрос. Нали? Но от гледна точка на националния интерес тя не дава възможност да се излезе от тази криза. Защото тя тушира тази криза. Тя не признава тази криза. Така че без такива, нали, сериозни промени, ама никой, нито Борисов може да вярва, да си вярва, нали, и т.н. Аз не подлагам под съмнение неговите добри намерения, неговите желания. Със сигурност намеренията му са добри. Но след като няма... Вижте си, аз карам един автомобил, не искам да катастрофирам, но влизам неправилно в завоя, неправилно вземам скоростта и пак катастрофирам. Значи, ако не направя както трябва завоя, няма да го направя. Сега, излизането от кризата с тези неща е свързано с тези правни бази и с реформи. Какво значи реформа? Значи, сега тук излезоха с, как се нарича, с слогана "Стабилна България". По време на реформи,
която и да е страна не може да бъде стабилна. Тя става стабилна след реализацията на реформи. А по време на реформата във всеки случай има напрежение, във всеки случай има губещи и печелещи. Но целта е да се направи баланс, тия печеливши да е ясно кои са, как са и т.н. и да се... Естествено е, че губещите ще ритат. Естествено е, че ще има напрежение. Добре, тук ще пуснем реклами и ще продължим. Вие сте с предаването Свободна зона. Продължаваме разговора с Петър Бояджиев. И понеже говорихме за нещо, което може да ви е хрумвало, дори той изглежда, като се замислите, очевидно, но малцина, ако не и той за първи път го произнася по такъв начин. Кризата е една. Тя започва далеч преди 1989 година и продължава и до днес. Очевидно, ако приемем това като основа за разсъждение, можем да стигнем и до нещо, което е, особено за по-младите поколения, ще бъде доста сензационно, ако бъде казано на глас. Вие сте бил емигрант, може би вече във Франция, където от дълги години така живеете, още от много преди 10 ноември, но юлската концепция на БКП. Един триумф на тогавашната комунистическа партия и една формула в икономиката, държавата собственик, трудовия колектив стопанин. Тази формула се провали. Провали се поради това, че икономиката и предприятията бяха в такова положение, че нито един трудов колектив или поне огромната част от тях не желаяха да ги вземат на стопанисване. Доколко провала на тази концепция и на тази формула предопредели провала на олигархичния модел капитализъм в България или предопредели модела да бъде олигархичен? Последиците, разбира се, това философския подход към собствеността е бил тогава фалшив и след това остава фалшив. Философския подход. И до сега е фалшив. И до сега е фалшив, разберете. Той са елементарни неща. Болшевиките, комунистите са ми наследници, в Русия, когато идват, защо идват? Да идват от удоволствие да правят убийства, терор. Не, за собствеността, за богатството. Те идват, те изнасят богатството. Дори тогава, защото Русия е разпадната след, изгубила войната, те идват и дори не са вярвали, че могат дълго да останат. Това е вярно. Не са вярвали. Верно това. Аз пак съм чел тези неща. В книгите. Описано е. И те го складират в Швейцария. И след когато вече се убеждават, че ще останат, почват пък сега да връщат и да се убиват. Да. Заедно, разбирате, то с такова и т.н. Ами ние го преживяхме нещо подобно и тук сега с собствеността, защото това е фалшива собственост. Не може, вижте сега, този строй... Това обрича на невъзможност на което и да е правителство да направи истинска реформа. Не се ли реши въпроса на конституционната база, въпроса да се върне правовия ред? Тези страни, ето една от балтийските страни, които казах, за Естония ли беше, си спомням, ние успяхме на първия етап, защото ние сложихме акцента, ударението на правовия ред. Сложили са правовия ред, както трябва, правовия ред. Той после може да еволюира, но и да се гарантира неговото прилагане, слага се една база, от която се тръгва. Тук никога не се сложи правов ред. Винаги обсъждаха, ама това не е целесообразно. Да. Дали сме това парче на някой си там, И на времето им даваха парчета да експлоатират. Ама как ще им го вземем такива работи?
частният случай се избегва. Решава се правовия ред. Все едно сега да пуснете в София без светофари, без код, как се нарича на пътя, да ги пуснете всички автомобили да се возят, нали? Или да има стотици или хиляди автомобили, които имат право да не спазват, нали, кода и да са... Това е същото. Това не може да стане. Просто не може. Това са елементарни. Собствеността, комунизма, аз не искам тук да фетишизирам, че ще отговоря за комунизъм, но това е така. Това е единственият момент в историята, в който се отрича правото на собственост на индивида и се унищожава цялата правна система за собствеността. И никога, и това е много труден процес, след това да се върнем към тази правна система. А собствеността, тя е част от съществуването на човешката личност. Вие го знаете. Добре, обаче това така или иначе изисква много сериозно мислене и решение, до което едва ли им е до главите сега на тези, които мислят как да направят правителство. Добре, те ще направят правителство. Как ще го направят? Доста възможно е да го направят на безпринципен метод, както те. На тебе това, на мене това и т.н. долу-горе на този принцип, въпреки че говорят, че ще сложат сега ред. Нали? Тоест, защото те все пак имат големи проблеми да решат. Имат огромна дупка в енергетиката. Тази дупка без огромна, ама не е така реформа, както те си го говорят, сериозна реформа да се направи в организацията на енергетиката, тя тази дупка, защо се е стигнало до тази дупка? Ами защото е позволено да се стъпи. Значи, ако имаше право вред за управление на стопанските субекти, тази НЕК отдавна трябваше да бъде сложена на масата на фалита. И след като има фалит, след това ще има отново решение на въпроса. Тоест, фалита не е толкова страшно нещо, както те го казват. Те нищо не фалираха почти и преди. Фалита какво значи? Фалита значи, че тези, които имат да вземат, ще пият една студена вода. Това е принципа на фалита. И след това тези мощности започват на нула. Юридически това е. Няма да поемат такава отговорност. Няма да поемат такава отговорност. Ама като не поемат такава отговорност, какво следва? Следва продължение на кризата. Няма да излезат от кризата. Следва продължение на кризата и следва поредното разочарование, поредното набиране на жертва. Ето, Борисов беше най-лоша или този беше лош, там се ожениха и т.н. Обвинение без предлагане на решение. Решението изисква голяма реформа. Все пак, смятам, че в тази страна има някой. Центъра, в момента президента, доколкото аз съм информиран, има някакви виждания за тези реформи, които са необходими. Има и консултации с външни сили и т.н. за провеждането на тези реформи в начин, по който би довел. Но във всеки случай без реформа в правораздавателната система нищо няма никога да се свърши. Никога. Ето това е проблема. Президента, дори да има най-доброто желание, по сега действащата конституция не е факторът, който може да реализира тази реформа. Няма как да го направи. Той няма сила. Той косвено може да. От партиите обаче, наистина от близо година се повдига темата за нова конституция. Нещо повече. Тя се повдига не само сама по себе си като необходимост от нов основен закон, а и като каузата за нова конституция, около която да има обединение, т.е. да има конституционна коалиция. Да. И въпреки, че това е толкова очевидно, влизаме сега в 43-тия парламент без каквато идея за такова нещо. Ето това не мога да го разбера.
говореше им се многократно, доказваше се и пак не става. И не става, и не става. Дори първата политическа сила не дава знак и да сложи на масата, да каже аз съм за това. Вие идвате ли? И дори те не казват. Не казват. Те го нямат. Не казват. Това първата политическа сила. Това е до голяма степен, защото те изобщо не са в състояние да го осъзнаят това нещо. Не са в състояние да го осъзнаят. Те подхождат малко като счетоводителя. Има разлика между счетоводителя и финансовия директор. Финансовият директор слага рамките, вижда на правилата и т.н. А счетоводителя само изчисляват цифрите по правилата. Те за мен не го осъзнават. Говорил съм с много от тях, въпреки че им се внушава и отвън. Системно им се внушава отвън. Погледнете докладите от Европейския мониторинга, вижте, че им се внушава. След това, ви видяхте, че 3 години и половина близо ГЕРБ изобщо не направи сериозни опити да направи тази реформа, въпреки че им се искаше някаква реформа. Като първа стъпка към това нещо. Като първа. Сега аз съм песимист. Правителство сигурно ще намерят начин да направят, защото много от тези, които са влезли в парламента, все пак знаете, че като са влезли няма да искат да излязат бързо. Не искат да излязат и са готови. Те вече има и такива податки, че някои са готови и казват, добре, аз ще изляза от тази група, аз съм влезал с кой. С Барек Ождода при вас и такива неща. Има ли вече? Чухте, вече знаете, Барек с двата. Започнали са. Но тези неща са пикантни и могат да бъдат толерирани в минимални размери, но не като решителни фактори, които решават, които дават отражение върху управлението на страната. Не. И без това нещо няма да го направят. Просто няма да успеят и ще бъде поредния и пак. Все пак спомнете си, той самия президент говореше за фасадна демокрация, за няколко кризи, политическа, парламентарна, икономическа. Той говореше за това. Моите наблюдения са, че различните лица и отражения на една и същата криза, за която говори. На една и съща криза. И той го осъзнава. Може би един от хората, от политиците, защото всъщност президента, когато влезе в президентското кресло, не беше политик. Поне аз не го виждам като политик, той беше технократ. Технократ на добро ниво и т.н. И който влезе в това кресло с един вид да бъде брошката на управлението на ГЕРБ и ГЕРБ. Такива беха проектите им, че ще управляват. Добре, не знам, няма да влизаме в детайли, но хвърлиха му горещия картоф при първата оставка да прави правителство служебно. Оставиха го сам. Видял е според мен голям зор що горе да поеме цялата тази отговорност в тази сложна обстановка и в която безспорно имаше намеса на чужда сила. И то Руската федерация. Руската, което беше много сложен момент. Но, както си спомняте, той дори намери кураж, излезе при протестиращите и т.н. Просто той в този огън, който му беше така хвърлен, успя явно, това са мои наблюдения, мога да греша, но той успя да се изгради и успя да влезе в дълбочина на проблемите и да се замисли, тъй като има културата да носи отговорност. Според мен. Носил е като менеджер на времето, сега се опитал. И вече виждате, че тук вече той израсна като политик по време на украинската криза.
и той няма при неговите изразените от него позиции, няма това лъкатушение. А това за една малка България е много важно, защото България в крайна сметка на планетата, на карта на планетата е някаква си запетайка. Ние можем да се гордеем, ние сме българи, нали, така, това. Но така или иначе, истината е такава. България е една малка запетайка в централната част на Балканския полуостров и никога България не би могла да провежда успешна политика в интерес, тъй наречен широк национален, без да познава големите параметри на световната политика или европейската политика. Тъй като ние се намираме тук. Познавайки параметрите добре, познавайки интересите, вече, ако това се познава, вече добрите, нали, политици могат да впишат България в тези параметри по най-добрия начин и да изтеглят максимално, нали, изгода в полза на България. И това може да се прави. Това, в тази дипломация, в дипломацията, байраците и крясъците не са последното нещо, което изобщо може да послужи в тази работа. И мисля, че президентът около себе си най-добре се опитва това да впише. И знаете, той беше в Баку онзи ден, преди 3 седмици, за интерконектора, който да мине газ през Турция, Гърция и нататък. Нали? Това са стратегически, защото, вижте, имаме Южен. Тук много се говори Южен поток, Южен поток, Южен поток. И какво зависи от България, от Южен поток? Какво толкова крещят? Дали ще го има или няма да го има, зависи как ще се реши другите консуматори в Европейския съюз, дали ще вземат газ или да не вземат. Сега сме на кръстопът, значи американци, а и европейците участват, оказва се силен натиск да се умекотят отношенията с Иран, защото имаше голямо например, знаете, ядрено нататък. Те работят страшно много в тази насока, да могат да осигурят втори път за снабдяване с енергийни носители от този район. За да може това съвсем не значи, че Русия ще бъде зачеркната вечно и т.н. с този район, но просто да има някакъв баланс, за да може да се преговаря с Русия, защото бъдещето не е ясно на отношенията между Европа и Русия. Днес не е ясно. Мисля, че дори и в най-високо поставените канцеларии в Вашингтон и Брюксел имат някакви, нали, предвиждания, някакви предпочитания, но ми се струва, че не е ясно, а в историята много пъти е такива моменти. Не е ясно, защото, както говорим за задкулисие в формата на нашата вътрешна политика, така и до голяма степен можем с условността, че е друго съдържанието на понятието, да говорим за задкулисие в отношенията между Европейския съюз и Русия, и то еднопосочно, защото все повече имам усещането, че непозволените руски интереси проникват доста надълбоко в ключови зони на Европейския съюз, дестабилизирайки държави опори на евроатлантизма, с оглед да бъде позициониран фактор за влияние на Кремъл. В Латвия победата на проруска партия, проникването на 4 различни по интензитета на национализъм, но еднакво проруски партии в 43-я български парламент. В Молдова, която не е член на Европейския съюз, но е част от еврозона, която е много особена между страни членки на Европейския съюз, Русия просмуква Европа отвътре. Това е абсолютно верно, видяно и почти неоспоримо. Това е едно продължение. Русия има след края на Втората световна война много голям опит в тази посока да се инфилтрира
в отворените демокрации. Тя много огромен опит има и на базата на този опит тя продължава и сега на територията на бившите комунистически страни. В България е най-очевидно, за съжаление, защото на времето, когато кризата беше и когато трябваше да се решат тези въпроси, когато трябваше да се отчете, че 70% зависимост на българската икономика от руския пазар беше историческа грешка, защото не само България беше комунистическа страна, и Чехия беше, и Унгария беше, и Полша беше, но никой не допусна 70% да зависи. Това бяха други икономики. А вместо да се отчете тази грешка, да се разбере, че на времето, когато крещяха тук глупости, ето затварят ни пазарите, не можем да даваме за Русия. Какво ще давате на Русия? Те нямат пари. Това е първото нещо. Те нямаха пари. Второто нещо, за да вземат стоката. Второто нещо, за Русия се отвори също пазара на много по-качествени стоки, по-компетитивни от цяла Европа, от целия свят. Така че при това положение, но това не са отчети. 70% казват, само той, което Тодор Живков бил построил, не може дори да го боядисат, такива работи. Това са много посредствени подходи. Много посредствени подходи. Ама те са довели до сегашното състояние. Те довели до сегашното положение. Разбира се, и от тук обаче, ето при това, което казвате, вие не сте оптимист, може да се допусне, че дори да бъде съставено правителство, нищо по съществото на промяната няма да се случи. Аз не очаквам и ще ви кажа къде е огромното противоречие. Къде? 2013 година България преживя, ако мога така да се изразя, едно пробуждане на относително гражданското общество. Знаете, протестите стигнаха до 70 хиляди, 60 хиляди и т.н. Дълго траяха и виждаме, че това е иллюзия, че всички протести били платени само и т.н. Не. Сега. Добре. Протестите какво значеха? Значеха търсене на промяна. Да. Ама стабилна България не е лозунг, който отговаря на промяната. Той е в противоречие с това. Това е лозунга на ГЕРБ. ГЕРБ, значи не са отчели какви са обществените нужди и какви са обществените очаквания. Не са отчели и тръгват по нещо, което е малко илюзорно, защото това е малко илюзорно, което го казват. Сега, кой ги е посъветвал, как ги е посъветвал, ще умиротворим обществото. Обществото не може да го умиротвориш, след като има реални проблеми, които са. Ако имаш от една страна някой провокатор, друг провокатор прави шум, добре, или ще блокираш този провокатор, ще го реши. Но тук не е въпрос на провокация. Тук е въпрос на реални проблеми. На реални проблеми, те казват енергийна мафия, такава мафия, държавата има мафия и т.н. И ще кажеш стабилна България. Не отговаря. Не отговаря. Има противоречие. Аз много се чудих кой ми е дал този лозунг. Стабилна България. Стабилна България може да се отиде към стабилна България след промяна. След промяна, да. След промяна, да. Целта може да е, но без да се направи промяна, не може да се прескочи този етап. И естествено е, че ще има, след като не са отчетени тези неща, след като се допуска, че може да се тушират тези настроения, при този финансов проблем, аз казвам, че са илюзии. Сега, дали са илюзиите на Жан Виденов, или са илюзиите сега на Борисов, т.е. не ги обвинява в преднамереност, злонамереност, но резултатът е подобен. Петър Бояджиев, бивш кандидат за министър-председател, дългогодишен български емигрант в Франция, известен общественик, беше мой гост в Свободна зона тази вечер.
След няколко минути останете с новините на ТV Плюс и с девиза на предаването ни "Пещерата прави свободата".